Здравейте, аз съм Рая на 17 години от Варна. Голяма мечта ми беше да си направя ръмопластика. Даже аз сега супер много се вълнувам. Много малка искам, направих си септо-ринопластика, понеже имах здравословен проблем. Имах затруднение с дишането през лявата ноздра. Много дълго време избирах доктор, защото мисля, че това е важна стъпка, когато се предприема нещо такова, е добре да се проучи и съм изключително доволна и благодарна, че намерих доктор Дилбер. Това е един за мен изключително голям професионалист с много голямо сърце. Това, което му показах на снимката, т.е. моите искания се припокриха на 100% и съм много щастлива от този факт. За първи път съм в Истанбул и съм много възхитена, изключително красив град. Натоварен, но красив сам по себе си. Успях да обиколя супер много места, докато съм тук. Той съчетах полезното с приятното. Изключително лесно се възстанових, имах голям късмет, не бях толкова синя, колкото може би са повечето хора. Просто не съм изключително благодарна на целия екип, на доктора, защото са изключително мили и този процес го прави да е супер приятен и няма никакви притеснения. Нямаше болка, единствено нещо, което имаше лек дискомфорт, все едно е запушен носа обикновено. Наистина нямаше никаква болка, аз съм страхлива, признавам си. Бях притеснена, но просто знаех, че съм в сигурни ръце и това, което исках, го получих, защото доктора е реалист и това, което прави, го прави на 100%. Препоръчвам доктора с 4 ръце. За мен наистина това е човек с голямо сърце, професионалист и всеки един лев, който съм дала, се струва. Но обичам доктора и съм изключително доволна от това, което успяхме да постигнем заедно.